Здравейте, приятели, и добра среща с Мелоди от моя любим Северозапад започна днешното издание на Иде нашенската музика. А тези мелодии, както знаете, са различни, емоционални, красиви, разпалващи душата и сърцето. Днес ни гостува един от големите акордеонисти на България, заедно със своя оркестър. Вени Петков и оркестър Видин. Пъстрота, цвят и красиви багари носят и останалите участници в днешното ни издание. Студиото ни е изпълнено с младите танцори от танцова школа в Шуплука с хореографи, ръководители и педагози Илияна Петрова и Ивайло Георгиев. Днес при нас отново ще танцува професионален фолклорен ансамбъл Български ритми с главен художествен ръководител Димитър Митев и хореографи Рангел Вангелов и Радослав Тодоров. А сега нещо интересно и провокативно от оркестър Видин – Мъндра фата. Но моя шла, моя лапарта, кумя шайне, мари
Вени Петков, изтъкнат музикант и акордеонист на българския Северозапад и разбира се ръководител на обичания оркестър Видин, отново в единашенската музика. Добре дошъл, Вени, винаги ми е приятно, когато гостувате, защото носите със себе си един невероятен чар и една прекрасна и различна музика. Миналата година ти имаше юбилей, да си жив и здрав. Благодаря. Честито, макар и с малко закъснение. Благодаря. Кажи как мина юбилея, какво правихте, как го отбелязахте? Ами отбелязахме го с приятели, с колеги, с колектива на читалище Цвят 1870, където аз работя 30 години с него. След това и с ансамбъла направихме, в който аз съм и там корепетитор. И много така... Освен добре това, ти работиш и с ансамбъл Дунав, Монтана работиш, доста така ансамбъл широка Пластина, да. Палитра. Да. И как успяваш да се справиш с всичко? Лесно ами ли, аз трудно ли? Мога да кажа, че благодарение на тая работа, това ми дава, деца вика, сила за живот на тези години. Аз имам чувство, че ако спрем да работим тази професия, просто много бързо трябва да... Няма да спираме. Добре, ти си един от ярките акордеонисти на България. С това се наложи най-напред с твоите различни хора, с различната ти музика. Кажи ми в началото, когато започна, кои бяха акордеонистите така, които са те възхищавали? С пръст, с майсторлък, с различност? Да. Аз като дете се учих от Борис Карлов, Мишо Гюров, Иван Шибилев, Коста Колев, Емил Колев, когато започнах на 10 годишна възраст, те тогава имаха много записи и Петко Радев покойния. Те почти всички са покойни. А има ли днес акордеонисти, които така ти привличат вниманието, които харесваш, на които се радваш или? Аз за нашия край не мога да кажа това нещо. Не, за България но говорим. За България говорим. Тук трябва да споменем Петър Алчев и Пламен Димитров, които са просто идоли. И ако не се лъжа, бех прочел някъде, че акордеонът е създаден за Петър Алчев. Той също ни гостува. Тук правихме една чудесна поредица акордеонистите преди и сега. Много добре се прие неговото гостуване. Добре, но все пак така... Твоята стихия си оставя оркестър Видин. Кажи нещо за колегите, приятелите, с които работите сега, за музиката, която сега правите. Аз мога да кажа, че съм роден, деца вика, под щастлива звезда, тъй като имах възможност да работя така с най-изявените музиканти от Видинския край. Някои сега са по чужбина. Дано някой път се съберем тук да направим едно предаване с стари, много хубави неща. А в момента работя с тези колеги... Димитър Славов Лолу, който е един, може би, от не само в България, виртуоз, китарист, може би и на Балканския полуостров, уникален музикант. Всички хората ще чуят и нашата колежка Лора Асенова. Аз смятам, че тя е един изключителен талант. Другите колеги, които са на синтезатор, и двамата, Иван и Калоян, те са също водещи музиканти в нашия Рангел Асенов. Заедно работим с Димитър Славов Лол, Рангел Асенов и Лорка в читалище Цвят. Там сме. С Лорка сме и в ансамбъла. За Мирослав трябва да кажа, той е един така много талантлив саксофонист и за удоволствие да работим с такива музиканти. Които още ми дава така сила и жарда. И дай Боже да е така, да създавате една различна звукова палитра. Много интересни много неща интересни. Правите много. И с Лора. Много. Сега прекъсваме за малко разговора, за да чуем една песен на вашата солистка Лора Асенова, заедно с оркестър Видин. Не фъргай се, не метай се, като риба в дуна.
Сега, уважаеми зрители, към нашия разговор с Вени Петков се присъединява и солистката Лора Асенова, чиято песен току-що чухте. От колко години ти си част от прекрасния оркестър Видин? Част от оркестъра съм вече 11-та година. Много са станали. Аз мислих, че си от клас. От 6-ти. Не. Изобщо не съм отскоро, да. Чудесно. Добре. Твоето присъствие и присъствието на останалите колеги, които Вени представи преди малко, даде така различен цвят, различна посока в оркестъра. Имате и музика, която ние или аз възприемаме като влашка. Тя как се вписва в този репертуар? Кажи нещо за нея, защото хората я харесват, интересна е, но е непозната. Да. Непозната за останала част от България. За нас е нещо съвсем нормално, обичайно. Песни, които и хора, които свирим и изпълняваме по събори, по сватби, по всякакъв вид забавления. Хората в нашия край слушат и обичат тази музика и тези песни. А откъде ги взимате? Ти откъде ги знаеш? Те си ги има, пеят се или си ги слушала от някого? Тези две песни съм взела от читалището в село Гъмзово, двете бързи, така, влашки. Но всеки един човек знае и ще запее заедно с мен тези песни, ако помоля, разбира се. Абсолютно всички ги знаят, всички ги изпълняват, да. Но ти пееш и българските песни, които са традиция в този край. Да. Песни на Кайчо Каменов, на други певци. Как се справиш и с двата? Те не са толкова, айде да кажем, два стила или не е правилно как трябва. Близки са, но и различни им също. Твърде различни. Обожавам музиката на Кайчо Каменов, на Любен Захариев, музиката на нашия край, музиката на цяла България. Изпълнявам песни от репертуара на Кайчо Каменов, за да се опитаме да съхраниме фолклорът на нашия край. Песни на Кайчо Каменов и на Любен Захариев. Те са непреходно фолклорно наследство. Но хората пречупени много прекрасни песни. Да, пречупени през моята призма. Много хубаво. По начина, по който аз ги усещам, по начина, по който аз бих желала да ги покажа на хората. Надявам се да им хареса. Добре. И двамата се занимавате активно с народна музика. Това е вашата професия, вашата мисия. Има ли днешният човек, днешният българин, днешният млад човек, ако щете, необходимост, нужда от фолклор? Как го усещате вие? Ами аз имам чувство, че има развитие и повече млади хора започнаха да се интересуват от фолклора, да отиват на веселби и да се веселят с българския фолклор. Доста млади хора в последните няколко години се забелязва, че обичат безкрайно нашия фолклор. Лора, за тебе така ли е? Младите хора имат ли потребност от тази музика? Младите хора имат потребност. Младите хора обичат да играят хора, обичат българските традиции, обичат българските народни песни. И съм сигурна, че както в нашия край, така и в цяла България по същият начин, защото аз съм живяла 5 години в Благоевград и съм завършила Югозападния университет. Така. Със специалност изпълнителско изкуство. И впечатленията ми и от там, и от нашия край е, че младите хора обичат да се занимават с това нещо, обичат да са изпълнители, обичат да са танцори, макар и по клубове, съвсем самодейно, обичат нашият фолклор. Дай Боже да е така. Сега, по-скоро и към теб въпрос, но и към теб. Някога имаше много концерти в България, на които се срещаха различни музиканти, различни творци, различни оркестри. Хората си общуваха помежду си, обменяха идеи, казваха това е хубаво, това не е, това трябва така. Сега като че ли не е така? Не общуват достатъчно музикантите и творците помежду си, не си сверяват часовника, не, или ако си го сверяват, то става чрез медията. Така ли е това или не е съвсем така? Аз мисля, че е така. В миналото имаше много голяма концертна дейност на фолклорни изпълнители и състави танцови из цяла България. Сега, може би, по-малко, повечето танцовите състави участват и клубни танцови състави и така, отколкото да се правят изключително само фолклорни концерти, да кажа, само
Да. Почти ги няма, който е много тъжно. Лора, ти общуваш ли си с певци от твоята възраст? Интересуваш ли се как те те приемат? Ти как ги приемаш? Говорите ли си за тези неща или не? Разбира се. Така? Общувам с мои колеги, музиканти, певци. Обменяме информация, особено с моите колеги от Благоевград, тъй като там е, те се вика, част от сърцето ми. Би ли приела и критични мнения? Разбира се. Не се сърдиш от това? Ни най-малко. Добре, защото много хора се сърдят, затова ти дам. Добре, бъдете живи и здрави, продължавайте все. Така, сега ще чуем Оф-Оф или какво значи това любов? С тази мелодия, с тази песен се извежда Булката повежда Моминото хоро. В деня на сватбата. Ще го обясни, нямаш как да го знаеш. Първите думи са оф-оф, но нашият китарист я кръсти, пожела да му преведа текста на песента, за да разберем, когато бяхме да запишем песните, за да разбере за какво се пее. Беше му интересно и аз му обясних, че става въпрос за един мъж, който толкова купне да види любимата си, толкова и обича, че вече няма търпение да се оженят и цигуларите да им свирят. И той да се радва как се оженил за жената, която обича, и той я кръсти любов. Благодаря ти. Сега песен за любов, оркестър Видин с солистка Лора Асенова. Și iar of,
Уважаеми зрители, днес ни гостува големия български акордеонист Вени Петков, заедно със своя оркестър Видин. Завършваме с една от емблематичните песни на големия певец на Северозападна България Кайчо Каменов, този път в изпълнение на Лора Асенова, Дуня Мела, Равни двори. Една от вечните български песни. Мой топ любовь.
А сега продължаваме с младите изпълнители от танцова школа в Шуплука от Нови Искър и тяхното джиновско хоро. Мен вече са Илияна Петрова и Ивайло Георгиев, ръководители и хореографи на танцова школа в Шуплука. Добре дошли в Идънашненската музика първо. Добре заварили. Идеята за създаването на школата, чия беше? Твоя или него? На Ивайло. Добре. Всъщност, нещата започват доста отдавна с формирането на клубове по народни хора. Малко след това се появиха и детските танцови школи, след което направихме и нашите фолклорни танцови състави, въз основа на детските танцови школи. Иначе самото начало е през 2008 година, тогава стартирахме. По-съществено детските групи и състави през 2012 година започнахме концентрирано да работим с тях. Така че може да кажем, че тогава е началото на детските танцови школи. Има ли някои от вашите възпитаници от клубовете, които са продължили наистина професионално да се занимават с танци? Следите ли какво се случва с тези, които приключват? Разбира се. Имаме деца, които учат в Националното училище за танцово изкуство, които са завършили и така, което е прекрасно. Това е хубава реализация. Защо в Шуплука? Защо е това име? Кой го избра? Аз така сложих началото, нали, както казах, с това име, както казах, през 2008, когато стартира клуба по танци. Ами, ние сме от Шопския край. И аз и колежката Естествено, Илияна. Логично. Да. И спонтанно просто ни допадна и решихме, че това е точно Освен за нас. Освен това, Шопа носи много емоция. Ние сме такива, ние сме темпераментни както в работата си, така и в личния си живот. Затова се радвам, че имаме много приятели, деца, юноши, големи хора, които са около нас, защото в крайна сметка нашето призвание е да събираме, да съхраняваме и да предаваме. И аз лично
се чувствам щастлива, че имам тези приятели около себе си и чувствам пълноценен своя живот. Българската хореография днес, класическото, модерното, съчетанието от двете, какво е вашето наблюдение за някои залитания, за някои консервативни моменти? Ние като представители така, на поколението професионалисти, които сме преминали през школата на Националното училище, през висшите учебни заведения. През Националния фолклорен ансамбъл. Школата на ансамбъл Филип Кутев. Познаваме класиците на нашето изкуство. Те са недостижими. Каквото и да се случва в съвремието, те са недостижими, защото това не може да бъде пренебрегнато вече 50 години, да бъде аплауз за публиката. Има много съвременни автори, които са стойностни, качествени. Има автори, които подбират в своите произведения и някои модерни форми. Но аз смятам, че ако всичко е издържано с вкус, с достоинство, с знания, с качества на сцената, публиката ще го оцени. Защото другото е само някакъв преход. Така е, наистина, Ивайло. А ти какво мислиш за тези понякога залитания в прекалено модернистичното, съвременното решение на базата на старата традиция, която всъщност май се загубва в един такъв танц? В крайна сметка, живеем в такова време, където всеки може да и се изрази своята гледна точка. Това е динамично изкуство. То не трябва да седи като музеен експонат. Не, трябва да се развива. Да. Но наблюдаваме и много странни крайни решения. Ами, аз бих казал, че автора или авторите, които правят подобни синтези между фолклора и много така, както си изразихте вие, залитания в синтеза, въпрос на гледна точка. Може би на голяма част ще допадне, на други не чак толкова. Добре, има ли баланс обаче между тези залитания и хората, които държат на класическото? Това ни интересува. Все пак ще останат ли тези класици като Кирил Дженев, Маргарита Дикова, нали всичките? Да. Това да. Би било задължително според нас и би било редно да остане. И в крайна сметка ние мислим в тази посока, че ние сме хората, професионалистите, които познават това творчество, да го предадат на по-младото поколение. Търцуват да може... ли децата днес? Да. Хубаво определено. Е това, да? Определено. О, прекрасно е това. Танца дава възпитание. Танца не дава само физическа активност. Много от родителите... Дисциплина, разбира се. Много от родителите дават децата си при нас, защото танца ги възпитава. Да бъдат добри. Къде са вашите изяви? На съставите. Сега ние сме концентрирани в няколко района. В Нови Искър най-много сме концентрирани като потребление и като дейност. В Нови Искър, Корило, Кумарица, в Чепенци, в Световрачене, в града Сливница имаме голяма дейност. Тоест в региона сте популярни, търсени, желани? Надяваме се, че сме полезни за младите хора. Хубаво казано. Да. А какво искате да се случи от тук на сетне за 2020 година? Може би в личен, разбира се, и в професионален план. Аз искам да сме здрави. И да бъдем все така много, все така обичащи се, все така работещи и все така щастливи да се занимаваме с изкуството танца. Ивайло? Ами, най-вече да сме здрави, винаги позитивно настроени, за да предаваме енергията на нашите ученици, малки, по-голями и най-голями, разбира се. Пък вече всичко ще... Пожелаваме ви го и ние от името на целия екип на Единашинската музика. А сега ще видим Севернячки, нали така? Точно това така. Е женски танц. Да. Танцова школа в Шуплука и техните Севернячки.
Уважаеми приятели, днешното издание на Иденашенската музика ще завърши с изпълнение на танцовата школа в Шуплука и съставите Сливница и Нови Искър. Насред село. Довиждане до следващата събота.